предоговарянето на плана за възстановяване. Спомняте си, че точно в тази сграда през януари месец беше прието решение за задължаване на правителството да внесе в Еврокомисията обосновано предложение за изменение на плана за възстановяване на България и даде срок до 31 март правителството да внесе такова. От тук нататък следват едни преговори, които ще бъдат доста тежки, но затова може би по-късно, защото може би първото предизвикателство, с което трябва да се справи и с което ще срещне всяко едно следващо правителство е Република Северна Македония. Виждаме какво се случи в тази седмица с закриването на поредния български клуб. Това беше очаквано. Беше очаквано, след като през ноември миналата година беше прието екстрено законодателство с 2/3 мнозинство, което между другото Република Северна Македония казва, че не може да събере, за да впише българите в Конституцията и да им даде равни права с останалите, но го събра за едно репресивно спрямо българите законодателство, при това с задна дата, което юристите ще кажат дали отговаря на стандартите на международното право. Въпросът е риторичен, отговорът е ясен. Ясно е, че това е в разрез с всички очаквани стандарти, но закриването на клубовете беше логична стъпка от това законодателство. Дано Република Северна Македония да започне разговори между политическите сили и да придвижи въпроса с българите в Конституцията, за което трябва наистина 2/3 мнозинство и което е поела като ангажимент, за да започне европреговори. Аз, без да съм експерт, Милена, като теб в тази сфера, имам чувството, че Република Северна Македония все повече се отдалечава от пътя си към Европа с тези действия, които прави. Така е. Тя се отдалечава от пътя си, от началото на преговори. Още повече, че ние наистина виждаме за 2/3 мнозинство за един репресивен закон спрямо една от общностите в Република за Северна Македония, насочен точно срещу нея, защото от 17 000 сдружения са вниманието насочено на институциите в Скопие към тези две в Битоля и Охрид, на местните българи там, в тези два града, и което доведе до закриването и заличаването от регистрите на Република Северна Македония, които регистри вече веднъж са ги регистрирали още преди 3-4 години едното и преди една година другото сдружение. Тоест, тези сдружения съществуват по местния македонски закон. Но по-важен е въпросът с вписването на българите в Конституцията. Ние виждаме напоследък се говори много, че българите трябва да бъдат вписани, включително от официални лица в Република Северна Македония, в преамбюла на Конституцията. Не е достатъчно българите да бъдат записани в преамбюла на Конституцията, а да бъдат записани на всички места, където са записани всички останали народи или части от народи в Република Северна Македония. Много е важно това. Само искам да направя едно уточнение, защото сега, виждайки резултатите, партия Има такъв народ влиза в парламента, а тя напусна именно коалицията заради темата Република Северна Македония. Може ли пак да видим такова напрежение по тази ос? Ще видим. Има достатъчно документи на Народното събрание, които дават, и последният документ дава рамката, в която България може да се движи по отношение на започване на европреговорите на Република Северна Македония, и тази рамка трябва да се спазва. Ви си спомняте, че когато имаше някакви колебания и флуктуации между политическите сили, президентът в началото на мандата на последното редовно правителство свика Консултативния съвет по национална сигурност, който от своя страна препотвърди тази рамка и тя трябва да се спазва. Но по-важното, което искам да отбележа, е, че това, че се говори само за преамбюла, за вписването на българите в преамбюла на Конституцията на Република Северна Македония, няма да е достатъчно, защото трябва да се изпълни от Скопие ангажимента те да бъдат записани навсякъде, където са записани всички други народности, всички други части от народи. За да имат права, защото вписването им на всички други места, където са другите народи, населяващи Република Северна Македония, им дава реално права. Вписването само в преамбюла на Конституцията е просто отмятане на отбиване на номера, който не довежда до равноправие на македонските българи с албанците, с ромите, с власите и с всички останали народности, части от народи, които са записани в македонската Конституция. Тогава обаче, понеже ти ми постави въпроса какво трябва да свърши следващото правителство, ако бъдат вписани българите само в преамбюла на Конституцията, а не в останалите
конституционни и законови текстове, тогава всяко следващо правителство, което и да е то, трябва ясно да каже, да има националното самочувствие, ясно да каже на Европейския съюз, че този ангажимент е неизпълнен. И той е неизпълнен на 100%, защото няма да доведе, ако е само в преамбюла, до права на македонските българи. До равни права с всички останали народности. Аз много се надявам да имаме това национално самочувствие. И да не чакаме само кой какво ще ни каже отвън. Надявам се да го имаме. Какво казваме на Европа по темата Шенген? Получихме първия шамар и не и отлагане. Сега президента каза, октомври е възможно да стане факт. Не само президента, казват го и министрите, и външния министър. 1 октомври е датата, която България си е дала за членство в Шенген. Нашите държавни мъже са сметнали, че това е реалистична дата. Обаче от тук нататък оставя голяма задача пред правителството от тук нататък да убеди Австрия, да убеди и Нидерландия, които казват, че ние заслужаваме, да се минава границата, основната че ние критика. Заслужаваме да бъдем страна членка на Шенген. И да не останем изненадани и да следи за позицията на всяка друга страна, да не останем изненадани, както миналата година очаквахме Нидерландия да има резерви, но австрийските резерви някак си дойдоха в последния момент и сякаш ние поне външните наблюдатели ги научихме в последния момент, че Австрия има резерви. Испанското председателство, в което се очаква спрямо тази дата, която и ти спомена, да се състои българското членство в Шенген, е добронамерено към България. Казва, че ще ни подкрепя за Шенген. Така че ние имаме всички предпоставки да вървим напред по тази тема, стига да убедим тези две страни. Надявам се да успеем да ги убедим. Също така, да успеем и да убедим евроинституциите за плана за възстановяване. Точно в частта му енергетика. Това беше въпросът ми, който е следващия, Милена. Гледайки сградата на парламента, там вътре се чуха много обиди и критики за това, че предишните управлявали написали грешни точки и след това сега искаме да сменим плана за възстановяване и устойчивост в дадени параметри. Какво очакваш от тук насетне? Парите от Европа ще дойдат ли? По плана за възстановяване имаме 5 милиарда и 690 милиона евро да получим. Първите пари вече бяха получени. От тук нататък да видим дали ще можем да получим втория транш и как ще стане това, защото знаете, че парламентът не успя да приеме всичките закони, които трябваше да приеме по плана за възстановяване. Отделно от това искаме предоговаряне на глава енергетика, което е една много-много трудна задача, защото ние веднъж сме се съгласили с едни параметри, след това искаме предоговаряне, дано да успеем да задържим при тази обстановка с енергийната криза след войната в Украйна, дано да успеем да задържим по-дълго работещи въглишните централи. Но независимо от това, казва Европа, България трябва да изпълни целите, с които се е съгласила и с които всички са се съгласили, а именно за една икономика на ниски въглеродни емисии. Така че тук е майсторлъка на всяка изпълнителна власт от тук нататък, която дойде да успее да убеди Европейския съюз, че ние имаме защо да искаме това предоговаряне на плана, това удължаване на живота на въглишните централи, затварянето им в по-късен момент и да можем да получим тези траншове, които сме договорили от Европейския съюз. Разбира се, и да приемем всички закони с всички реформи, които Европа иска и с които ние сме се съгласили. Да, много значи. Защото ако се забави много дълго този процес, знаете, че за всички европейски пари трябват процедурите да се минат. Това са сложни процедури на обществени поръчки. Контрол до 26-та година ние трябва да сме направили тези проекти и да сме усвоили тези средства, които се отпускат от плана за възстановяване и устойчивост. Много се надявам България да не пропусне шанса да оползотвори всичките средства, които са договорени в плана и които по принцип по този план ни се полагат. И на финала на нашия разговор да ни кажеш с еврозоната какво направихме, защото там отново получихме едно отлагане.
финално, Милена? Ами, еврозоната, по принцип, знаете, че трябва да се изпълнат определени критерии, за да може всяка страна член, която кандидатства за еврозоната, да влезне вътре. Ние сме в чакалнята на еврозоната вече повече от 2 години, което е минималния период. Но тук нататък едно следващо правителство трябва много внимателно да следи за бюджетния дефицит, той да не хвърля 3%, каквито са изискванията в еврозоната. И втория критерий, който ние трябва, на който ние не отговаряме, е инфлацията. 16,9% е инфлацията в България, процента на годишна база. В еврозоната е двойно. И заплахите приблизително за високия дефицит, който двойно. Е 6,9%. България трябва да удържи 3% дефицит. Това са критериите. И съответно трябва да правителството да въведе мерки за борба с инфлацията. Трябва да разбрах, се намали, Милена, инфлацията при това не за период от 2, 3 или 6 месеца. Това трябва България трябва да покаже устойчивост на ниска инфлация. Точно това е задачата за новите 240, които ще прекрачат прага на парламента. Сега се връщаме отново в специалното ни изборно студио при Ганиел Ангенова, която има още важни теми, които да коментира със своите гости.